Браво, браво на децата от група Усмивка към основно училище Свети Кирил и Методий, град Елхово. А сега да видим и другите наши гости какво са подготвили. Момичета, забавлявайте се. Има и рисунка на асфалт. Хайде, заповядайте, момичета. Здравейте, ние сме от 4-ти Б клас на училище Паисий Хилендарски. Поздравяваме всички деца по случай 1 юни, Ден на детето, и нашата скъпа госпожа Диана Иванова. Аз съм българче и силна, майка ме не родила, с хубава си бъга обилна, е родината ни мила. С хубава си бъга обилна, е родината ни мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, край свободена живея, всичко българско и родно, любя тача и милея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и раснах ни велики славно време, си съм на земя прекрасна, си съм на юнашко племе. Си съм на земя прекрасна, си съм на юнашко племе. Искам да поздравя с всички деца с тази песен. И с 1 юни, Ден на детето. Да им пожелаем да са здрави и усмихнати. И много игри. Носа, асимо себе мата. Ай, сърчи бело, ай, сърчи бело. Елиса, асимо себе мата. Ай, сърчи бело, ай, сърчи бело. Елиса, асимо себе мата. Ай, сърчи бело, ай, сърчи бело. Но сабото на палата. Game. Apa dah Nossa, asimo sempre mata. Ai, se tiver, ai,
право на децата. Хайде следващите. Аз съм Алекс. Аз съм Мивелина. Ние сме от 4-ти А клас при основно училище Свети Паисий Хилендарски. Искаме да поздравим всички деца, както и нашата класна ръководителка, госпожа Антониета Дженкова. Понеже ние сега завършваме 4-ти клас, искам да й пожелаем следващите ученици да са много по-добри от нас. България, че кой ли не я знае, на здраве си на рози цяла хай. Небето чак опират планините, като море са ширни равнините. А слънце на ресниците си нося и вятър на протегнатите длани. И тичам пак усмихната и боса по камъчета бели и огрени. Аз тичам като птица вълнокрила, по-бързо от очите, ветровете и бисери на радост. Мен съм скрила на детството най-хубавото цвете. Знам, че малкият принц е на друга планета. Знам, че отворната фея е много заета. Но и до днес къдешком в тълпата се гледа. Търся в потока лица, продавач на надежда. Коя песничка ще изпееш? Тя не иска. Искаш или не искаш? Не иска. Добре. Следващия кой е? Микрофона е за всички, на родители, на учители, на деца. Всички могат да използват днешния ден, за да отправят своите поздравления. Но ето тук към мен се задава една група от целодневна детска градина Надежда, които ще поздравят децата с какво, госпожо? Ще кажат. Коя песничка ще? Дяволчетата у нас.
Ами къде е? Там е. Няма супер. Давай. Нека да се намисля каквото искате. Ама, ето, дайте му политики вишири от цветни, да стане много красиво. От всичките по един да има. И червено, и бяло, и синьо, и синьо. Да си? Може би ето. Арва, мисля да рисува нещо виж.